Като бях малък, като един типичен заплес, който обича да гледа анимации, обичах да си седя и да си блуждая и да си мечтая и много често си представях, че съм супергерой. Само че беше странно, защото бях дете, което някакси е стъпало на земята. Не обичах да гледам фантазии, не харесвах Хари Потър, Властелина на пръстените. Защото мислих, че това е невъзможно и това само глупости, с които лъжат хората. Затова пък любимият ми герой беше Спайдърмен. Точно така. Мислих си, че е доста научно издържан неговия метод на супергеройство. Ухапан от паяк, няма супер сили да лети или каквото и да е, има паяжина, която пак е здрава и създадена в лаборатория. Просто си мечтая да съм един земен супергерой. Наистина. После пораснах и плановете ми за супергеройство тотално се промениха и се промениха в това да отида в университет. До тогава вече отдавна бях забравял за спайдърменството. Чат пат. Ходих на кино на Марвел. Обаче, що ви ги казвам всички тия неща? Защото от време на време супергеройските ми мисли се връщат. И то защото има поводи за това. Оня ден се седя и си браузвам във Фейсбук и ми излизат някакви новини. В принцип игнорирам много такива неща, но видях познато лице. Видях, че някакво момче е поступил геройски, като е спрял трамвай, движещ се и е спасил хора. Загледах се и си казвам, аз само че го познавам, бе. Това е Мануел, който участваше в предното ми видео с тротинетките от Foxbull Coffee. И си викам, човек, бах ти, както трябва да направя нещо с него. И постъпката на Мануел всъщност ме подсети за моите спайдърменски мечти. И знаете ли какво? Маше е по-добре той сам да ви разкаже за нея. Защото аз сега отивам да се среща с него. Само че не мисля, че съм облечен подходящо за повода. Един истински супергерой трябва да има костюм. Затова, знаете ли как се преобличат супергероите? Не се разкъсват тениски, просто се потупват по гърдите. Ей така. Да! Стана, бе! Стана! Айде! Здравейте, хора! Мануел се превърна в мен. Поставя въртле. Здравей, радвам се тебе. Кажете здравейте на Мануел. Това е Мануел, който спря трамвая. Да, станах известен с това. Не съм имал такива намерения. Искаш да разкажеш историята набързо? Набързо... Обаче, преди да я разкажеш. За да я разкажеш, трябва да си облечеш супергеройския костюм. Окей. Okay. Знаеш ли как става? Как? Те ще кажат, трябва да се потупаш по гърдите. Я напред, махни се очилата и напред така един път. Стана! Проработи. Ами, сега имате не един, а два супермена. Има и плешив, има и скоса. Фото искаш, човек. Сега, историята. Кажи как спря трамвая, що го спря човек и какво стана? Видях, че един трамвай се движи назад, вътре няма ватман. Свързах точките, че на кръстовището 100 метра надолу има хора, коли и трамвай, който се засилва към тях. Да. И просто някакво инстинкт, затичах се, догоня го, скочих вътре. Така, малко на усет си целих педала, спрях го и след това целия... Как те е на усет? Вътре имаше два педала, имаше някаква ръчка, дръбнаки, да. Ръчката нищо не направи и левия педал не беше спирачка, но десния беше. И ги спря. Радвам се, че работеше поне. Да, работа. А що нямаше никой в трамвая? Ватманката беше слезнала на гъла на попа да си вземе нещо за капване, защото е било приушало официалната версия. Случва се, да. Винаги приушава в такива... ситуации. Не знам какво точно било, беше слезнала за хапване, оказа се, че това е някаква практика. Да. И аз съм го виждал, да. Просто е забравила да дръпне спирачката. Не знам дали е забравила, дали нещо не бачкаше. От Централна градска мрежа казаха, че трамвая бил в перфектна изправност. Да. Аз малко се съмнявах, че съм разбира се, че... Виждали сме трамваите в София. Да, те биха си измили ръцете, че всичко е било файн, само патманката нещо да. Избърква. И го спря. Да. Имаше ли хора вътре? Имаше хора вътре, имаше хора и навънка, някои човека ме поздравиха. Да, след това имах си други неща за правене, въобще забравях, че се случило. Вечерта разказах на едни приятели и на следващата сутрин разказах на майка.
тя реши да сподели това нещо във Фейсбук и оттам после да стана малко байл, защото тя е малко обичита с Гарфина Бъдърта, който ще има стигна до новините, аз не бях сигурен как да реагирам на това, защото нямах никакви такива очаквания. Малко беше такова social anxiety от това, че да. Интервюта и такива работи. Да. И Фандукова те награди. Да, най-якото нещо, цялото нещо, цялата ситуация беше, че Фандукова ми звънна лично и ме покани в нейния офис на следващия ден. Запознаваме се с изпълнителния директор на Централна градска мрежа и ми подариха карта за транспорта за една година, което... Честно, това, карта за пътуване, всичките контролерите ще респектират. Да. Ватманките ще са такива малки. Не, между другото, ева лаза, защото имало е хора вътре в трамвая, нали? Ами да, имаше хора и отвънка, които бяха предимно възрастни пенсионери, просто осъзнах, че окей, може би е моята отговорност. Някой друг се знали какво се случва или... Ами да, имаше един човек, който в момента, в който аз бях някакво... трамвай без ватман. И първоначално щях да го снимам, но той така ми казва, чакай, вътре няма ватман и какъв малко милениал реакцията си я отхвърли. Да, милениал реакция. Инстаграм. Да, просто веднага бяха, това е странно. Не, това не е странно, това е опасно. Време за действие. Да. Не, честно казано, да действаш вместо да снимаш се нещо, което изисква повече, как да кажа, в съвременния живот усилия. Вече е вала. Ами, да, мисля, че време е да, така, да се балансират нещата, защото преди, нали, преди смартфон и такива неща, всеки човек си е правил каквото си прави. В момента сме много заети с това да снимаме всичко, което вършим и може би е време малко да... Да, така... говорим. Да. Аз съм снимал всичко, как карам колело, как ям джинер съм снимал, не знам, но как ще де? Да. Добре, това е мега постъпката, човек. Това е... Безспорно е мега яката постъпка. Чувстваш ли се като супергерой? Някои хора сказали, геройска постъпка, добро. Не, аз бях изключително изненадан от факта, че хората го възприемаха като някаква супер геройска и вау постъпка, защото в моите очи беше просто окей, бях направеното време, направеното място. Правото място и действа. И да, просто успях да помогна и мисля, че всичко беше така нормален ден. Там, да, татка. После си ходи да пиеш кафе. Да си прав. Но мисълта ми беше това видео е за супергерои. Какво според теб е нужно на човек да бъде супер? Защото моята детска мечта, чай да кажа, аз на него не съм казал, той откъде знае. Казвам на хората, че мечтата ми детската беше да стана Спайдермен. Разбира се, като всички, които сме гледали. Аз си мисля, съм само аз. Е, нищо. Но какво според теб е нужно на един човек в България, в Европа, на планетата Земя, е така, да бъде герой, да бъде супергерой? На човек му е нужно да му пука не само за своето си така, добруване, ами да е способен да направи нещо, което ще изисква някакво усилие от негова страна, но ще помогне положително на другите около него. Малките неща. Ако на всеки му пукаше по малко за всичко, което е общо, а не само негово си, мисля, че света ще даде по-добро място. Да. Да. Например, да не си изхвърляме фасовете на улицата. Да, да не си изхвърляме фасовете, да шофираме внимателно, да не... Не знам, просто малко да се намали егоизма и мисля, че всичко би било малко по-окей в целия свят. Да. И ако от време на време видите движещ се трамвай, аз винаги съм имал тази философия, че когато можеш да помогнеш, трябва да помогнеш. Да. Особено когато няма да изисква нещо, кой знае какво от тебе. И в някаква степен имах възможността да действам по своята лична гледна точка, по тази философия и мисля, че помогнах на тия хора. Радвам се, че нямаше никакъв инцидент, който да е различна новината за някаква катастрофа в центъра. Така че... Аз се радвам, че буквално една седмица по-рано случайно се запознахме в кафето и поздравления за постъпката и ми беше много драго и благодаря, че съгласи да участваш в шоуто на Супермените. Епизод първи. Така, приятели, както разбрахте, не е нужно да правим много, за да сме супергерои. Нужно е просто да сме по-добри един с друг, да не си хвърляме фасовете на улицата, да се усмихваме на продавача в магазина,
ако видим, че някой е паднал на пътя, да му подадем ръка и просто да бъдем добри хора. Не е нужно да сме супергерои, не е нужно да се опитваме да вършим велики дела, да спасяваме света. Нужно е да правим малки жестове всеки ден. Благодаря ви много, че гледахте, че бяхте с мен. Ако искате, лайкнете, споделете, абонирайте се, каквото решите за най-добре. И ще се видим отново съвсем скоро. Аз се излитам. Чао! Здравейте! Себе си! То сега е модерно! дали? Sometimes in life